2020 година ни даде ясен знак, че няма абсолютно нищо сигурно в живота ни и че във всеки един момент всичко може да се промени. Затова, ако сте изпаднали в такава ситуация, в която сте изгубили работа, нещо се е случило с бизнеса ви и не сте можели да работите, или вече търсите промяна, е време да направите план, с който това да може да ви се случи. Затова посвещавам това видео на една много желана тема и тя е: как да стартираш собствен бизнес около умение или страст, която имаш, или да печелиш допълнителни пари, които ще ти дадат сигурност. Здравейте, аз съм Ани и съм съосновател на Copy Social, Академия за дигитален маркетинг и онлайн бизнес, а това е личният ми канал, в който споделям цялото това пътуване, направено на бизнес и предприемачество, в което живея вече доста време. И аз се надявам тези видеа да бъдат полезни и на вас, независимо в какъв етап се намирате, защото предприемачеството е път, то е път на личностно израстване, в който откриваш една прекрасна, неподозирана нова версия на себе си. Така че ако сега си в началото на това пътуване, в това видео ще ти споделя 5 неща, на които трябва да обърнеш сериозно внимание, преди да си кажеш: напускам работа, ще правя бизнес, или сега е времето да препечеля допълнителен доход от услугите, които предлагам. Обикновено повечето хора, които те първа стартират собствен бизнес, започват с идеята какво да продавам. Измислят нещо, което могат да продават, и в един момент може би се оказва, че за това нещо няма търсене или им е много трудно да продават услугата си. Точно поради тази причина има някои стъпки, които трябва да предприемете, преди да започнете да продавате това, което сте решили. Първата стъпка, която ние след доста години опит с изграждането на това наше бизнеса и с работата с десетки, дори стотици клиенти, курсисти в академията, достигнахме до нея, това е стъпката да определиш не какво ще продаваш, а на кой ще го продаваш, т.е. кой е твой идеален клиент, за коя група хора ти имаш най-подходящото решение. В много случаи, когато сме работили с клиенти, разбира се, първият въпрос, който им задаваме, е кой е идеалният ти клиент, се оказваше, че хората никога не са мислили върху този въпрос и мислят, че всички са им клиенти. Не са ти всички клиенти, всъщност имаш една много специфична група от клиенти, с която да започнеш. Защо не са ти всички клиенти? Защото ти нямаш рекламен бюджет, с който да обхванеш всички клиенти, и защото ако пуснеш едно послание, което да резонира на всички клиенти, най-вероятно няма да привлечеш нито един клиент. Ето, например, ако преподаваш английски, знаеш английски и искаш да печелиш допълнително, можеш да направиш дигитален курс. Това е трудно и ти трябва повече умения, за да го направиш, но можеш да си направиш Instagram профил. Тук ще линк към едно полезно видео за Instagram в канала на Copy Social Academy, където да разбереш как работи алгоритъма, и да започнеш да показваш експертизата си оттам. Съответно да привличаш клиенти. Но преди да започнеш да го правиш, е много важно за теб да знаеш кой искаш да привлечеш. Дали искаш да привлечеш хора на 40+, които те първа искат да се учат на английски, защото когато те са били малки, не са го учили в училище. Дали искаш да привлечеш хора на около 30, които говорят английски, но искат да усъвършенстват произношение. Дали искаш да привлечеш хора отново на същата възраст, които не знаят английски. Дали искаш да привлечеш родители на деца, които да запишат децата си в твоя курс. Ето, виждаш ли колко много и различни опции има за твоята група потенциални клиенти от едно умение ти да преподаваш английски, което можеш да превърнеш в услуга. Всъщност има още и много потенциални таргет групи, до които можеш да стигнеш, така че преди да се захванеш с това да формулираш услугата си, помисли за кой ще бъде тази услуга, на кой искаш ти да помогнеш, за кой създаваш решение, защото това ще улесни продажбите ти неимоверно много, ще намали разхода ти за реклама, ако изобщо използваш реклама, ще улесни достигането ти до тези хора и правилната комуникация с тях. Второто нещо, което трябва да направиш, разбира се, е да прецениш как ще формулираш услугата си, какво ще включва тази услуга, каква стойност ще дава на клиента, с какво ще се различава от конкуренцията, защо хората въобще да дойдат при тебе, какви ще са конкурентните ти предимства. Това е изключително важно, защото на практика това е формулировката на твоя продукт и е много важно как комуникираш, какво ти предлагаш на твоите потенциални клиенти, как представяш ползите за твоята услуга, защото ако се върнем, например, с английския,
преподаватели по английски много, защо да изберат теб? Обикновено, когато правим маркетинг в социалните мрежи, защото ние обучаваме собственици на бизнес и хора със свободни професии или такива, които тепърва ще правят това как да използват интернет, за да привличат клиенти, ги учим на това да правят безплатно полезно съдържание в социалните си профили. В момента Инстаграм е прекрасно място за това, Фейсбук също, само че има по-малко безплатно органично разпространение. Защо? Защото правейки безплатно полезно съдържание, давайки преди да поискаш да вземеш, ти позиционираш себе си като експерт. Хората, които те гледат, твоите фенове, твоите зрители, те ще те погледат известно време и ти ще бъдеш първия избор в тяхното съзнание, когато започнеш да го правиш. Но за да започнеш да правиш съдържание, да се позиционираш като експерт, независимо дали това ще бъде твоят бизнес или ще бъде източник на допълнителни доходи, трябва да знаеш първо кой искаш да привлечеш и второ какво ще му предложиш. Третото нещо, което масово се изпуска, и аз тук искам да подчертая много дебело, че не трябва да го изпускате в никакъв случай, да проверите има ли търсене за това нещо. Когато има търсене, е изключително лесно да предложиш услуга и тя да бъде купена веднага. Ако няма търсене, ще видите толкова много трудности в процеса на продажба, че просто свят ще ви се завие. В интерес на истината, ние с Деси бяхме от втората група от тези, които не проверихме търсенето, когато направихме агенцията си за дигитален маркетинг. Тогава все още хората не бяха наясно, че социалните мрежи ще станат толкова важен бизнес инструмент и съответно търсенето почти го нямаше и хората не бяха готови да плащат за това. Съответно, ние трябваше да преминем през много изпитания. Тези изпитания пък ни научиха на много ценни умения и ни помогнаха да израснем. Това са умения, които до ден днешен използваме. Продажбите е едно от тях, за да вървим напред и за да развиваме успешно бизнесите си. Само че, ако проверите дали има търсене, продажбите ви ще започнат да идват веднага. Например, в първото издание на 6-седмичния ни курс, той е коучинг програма за собственици на бизнес и как да си правят Facebook рекламата, ние правим заедно с тях. Имаше две прекрасни дами, Жени и Неви, които са художнички, те рисуват карикатури. Тези карикатури ги предлагат като възможност за уникален подарък. Какво направихме? Понеже има търсене, има постоянно търсене на уникални подаръци, особено за хора, които имат по-висок стандарт на живот, защото точно такива са техните клиенти. Ние просто написахме такова послание, предложихме снимките, които знаем, че ще хванат вниманието. Избрахме точно този таргет във Facebook рекламата и продажбите дойдоха веднага. На тях им се наложи да си спрат рекламата, защото не можеха да смогват с поръчките. Същото нещо се случи с Криси от Варна, която предлага кухни, изработени по поръчка. Тя също пусна реклама на правилния таргет и понеже търсенето е високо, хората дойдоха. Същото нещо се случи и с Тефи от Пловдив, която изработва защитни прегради от плексиглас. Тъй като търсенето в момента е много високо на това нещо, на нея не се налага да обучава хората защо им трябват прегради от плексиглас. Ако тя беше пуснала този продукт да го продава през януари 2020, нямаше да има никакво търсене. Колкото и да се опитва, нямаше да може да го продаде, освен на хората, които така или иначе слагат тези прегради. Само че след като дойде пандемията и след като се промениха правилата, по които живеем, всъщност това стана нещо много търсено. Така че, да се върна на точка 3, ако искате продажбите на услугата ви да вървят и то да дойдат бързо, тогава трябва да проверите има ли търсене за тази услуга и кои са хората, които вече плащат за това, което ни води към точка 4. Точка 4 е къде да намериш твоите клиенти. Благодарение на интернет имаме огромно количество от опции за това къде да намерим нашите клиенти, нашите потенциални клиенти. Затова първото нещо, което определяме е кой е клиента. След като сте разбрали кой ви е потенциалният таргет маркет, какво ще му предлагате, има ли търсене, е време да разберете къде можете да предложите продукта или услугата си. Разбира се, винаги съществуват опции като Facebook страница, Instagram профил, особено ако тепърва започвате и не сте сигурни какво ще се случи с тази идея. Използвайте социалните си профили. Освен това, LinkedIn набира страхотна скорост за бизнес в момента, имейл също. Ако сте работили някъде, със сигурност имате
една база от контакти на хора, които, с които можете да правите бизнес и сега и да им продадете услуга като допълнителен доход или да им кажете аз стартирах нещо свое. Освен това имате огромни списъци от приятели и познати на приятели. Ако членувате в различни общности, това също е много добра опция. Например, аз членувам в общностите на Nine Academy и на Able. Така че във всеки момент, в който аз изпитам нужда от контакт, аз мога да отида в групата там и да кажа, хора, дайте ми такъв контакт, търся, защото искам да правя бизнес с него. Така че използвайте всички възможни опции. От физическите има и нетворкинг. В момента нетворкинга е онлайн. Това видео го снимам през юли 2020, не знам кога ще го гледате, но благодарение на пандемията всъщност се отвориха много нови възможности за онлайн комуникация през Zoom. Така че можете да видите дали няма някакви събития, които се организират или офлайн в реалния свят. Например, в София много често се организират различни нетворкинг събития или различни конференции, на които можете да отидете, да научите нещо ново, да се запознаете с нови хора, с които потенциално можете да правите бизнес. Така че това са някои от опциите за офлайн. Онлайн можете да членувате в форуми тематични. Един мой познат така си намери работа в Швеция благодарение на форуми като архитекта, не като хамалин. Също така можете да членувате във Facebook групи, къде другаде. Можете, разбира се, можете да продавате услугите си в маркетплейси като Fiverr и като Upwork. Там е момента да кажа, че конкуренцията е много висока. В момента напоследък всъщност се изгради сериозна конкуренция от Индия и те доста подбиват пазара, но с усилия в правилната посока можете да се позиционирате и там. Така че опции много. Когато си правите проучването на търсенето и разберете кой ви е клиента и какво ще му предлагате, спрямо това дали искате да продавате на български или на международен пазар, ще започнат да ви идват идеи. Разбира се, в един момент ваш сайт е нещо, което е изключително нужно, защото той е вашия дигитален офис, дигитален хъб, който ви представя. Петото и последно нещо, на което ще се спра в това видео, е нещо, което аз намирам за много подценявано и то е какви умения трябва да придобиеш или какво трябва да научиш, за да можеш да доставиш тази услуга, която си решил да доставиш, да достигнеш до клиентите си. Изобщо какво ти трябва, какво нямаш сега, което ще ти трябва после. Обикновено това са продажби, със сигурност умението да продаваш едно от най-ценните умения, което ще придобиеш. Ще линкна към едно видео, което съм правила за продажбите, което можеш да гледаш. Също така ще ти трябват счетоводни умения. Ако смяташ да работиш с екип, ще ти трябват умения как да организираш екип. Обикновено при стартиращи бизнеси това не е казус, но има неща, които трябва да научиш. За социалните мрежи, например, ще ти трябват умения как да правиш и да обработваш снимки. Как да използваш социалните мрежи за комуникация и за привличане на клиенти. Затова ние направихме Copy Social Академия, където споделяме полезно съдържание. Ще сложа отдолу канала на Copy Social Академия, където можеш да научиш много неща за интернет маркетинг, а специално за обработка на снимки и на видеа. Аз съм се учила от YouTube и от Skillshare. Skillshare е платформа за споделено обучение, където можеш да научиш специфичен скил, например, как да правиш снимки на храна за около час и всъщност веднага да можеш да приложиш това умение, така че ще линкна и към Skillshare отдолу в това видео. Аз съм абонирана там и научавам много интересни и полезни неща. Но не пренебрегвай тази пета стъпка. Ще ти дам пример, например, сега какво правим ние с Деси. Ние сме в посока растеж на нашата академия, така че ни трябват нови умения, нови знания. И отново се върнахме на училищната скамейка. Запасяваме се с книги на темите, които ни трябват и ги четем максимално бързо. Посещаваме семинари, намираме онлайн обучения и нещо друго вече. Ние сме на този етап, намираме ментори и консултанти, които да ни консултират и да достигнем по-бързо до целта, която искаме. Мисля, че в Copy Social ми беше задало едно момиче този въпрос. Как стои въпроса с менторите? Обикновено това, което правим ние е идентифицираме какви умения ни трябват, къде имаме пропуски и търсим някой човек, с благодарение на който ще стигнем по-бързо до целта. Тези хора можете да ги намирате онлайн.
Много експерти международни се популяризират онлайн, затова казваме, че Instagram е новата визитна картичка, е нещо много ценно, което аз лично ви препоръчвам да усвоите и да използвате, защото там има много потенциал за бизнес. Също така в България има много качествени експерти. Ние контактуваме с такива от членуването ни в различни общности. Всъщност благодарение на това, че членуваме в различни общности и приятелския ни кръг като цяло е от хора, които се занимават с онлайн бизнес. И в академията, разбира се, членуват хора от най-различни бизнеси и сектори. Ние можем да бъдем като свързочници и ние самите да намираме много бързо контакти на хора, които ни трябват. Също така в Instagram има много специалисти, които можете да последвате там, на които да пишете на лично съобщение и да поискате консултация. Със сигурност консултация, ментор ще ви предвижи много по-бързо напред. Аз самата бях ментор на едно момче благодарение на Able Mentor в продължение на 3 месеца и с него изградихме сайт за предлагане на фотографски услуги и въобще организирахме цялата услуга и избрахме таргет маркет, на който това нещо се предлага. Така че опции много, приятели, ако сте решили да стартирате свой бизнес около умение или страст, която имате, не пропускайте да преминете през 5-те стъпки, които ви споделих в това видео, защото аз ви ги казвам на база опита ми и то на база горчив опит в немалко от случаите. Така че направете го, ще си спестите много време, пари и нерви. Ако това видео ви беше полезно, сложете един палец нагоре, абонирайте се за моя канал и ми пишете в коментар какво още ви е интересно да споделям на темите свързани с предприемачество, онлайн бизнес, дигитален маркетинг и в Copy Social Академия, личностно развитие. Аз обичам да споделям и влогове от пътуванията ни тук, така че и тях можете да гледате, за да се забавлявате. И ще се видим в следващото видео. Благодаря ви, че бяхте с мен. Чао за сега и до следващото видео.